православен календар. Май. Свети Герман, цареградски патриарх. Свети Герман, починал през 740 година на 95 годишна възраст и бил погребан в манастира Хора в Константинопол. По-късно мощите му били принесени във Франция. Свети Герман е известен църковен писател. На Седмия Вселенски събор били прочетени три негови послания за почитането на иконите и името му било вписано в диптиха на светците. От него са останали химни за прослава на светците и за чудесните дела на Божията благодат, проповеди и тълкования на трудните места в Свещеното писание. Съчинението му за ересите съдържа важни исторически сведения за ересите от апостолските времена и за църковните събори по време на царуването на Лъв иконоборец. От произведенията за православното богослужение особено важно е разяснението на свети Герман на Божествената литургия. Православен календар.